пребледнял е и едва се държи на крака. Още малко и ще хвърли на пътя тромпета и ще падне в тревата. По-слаб от мъгла. Този вятър е гладен и прилича на лъв, който слиза от трона и останал без скипър, къса тънката струна на пъпната връв и с ноти от пелин се посипа. Има малка пролука, ненадежна и само една. Има няколко мига, след които е нищо и вакуум. Може би пущинака живее сърна, из високи копита се услушва и чака. Може би сме накрая, при сърцето на случайния звук. Може би ветровете са родени близнаци. Аз не мисля, че има по-пресипнало време от тук и по-паднали до последните устни акации. Затова вземам книгата с изчезнали редки слова и записвам как вятъра скубе своите вени. И ми става по-леко, защото приемам това като глухо